Драги зрители, българската войска след освобождението е най-динамично развиващата се военна сила в Европа. За 30 години тя се умножава неколкократно по численост, въоръжава се с най-модерното съвременно оръжие и е най-добре обучената за ръкопашен бой на нож. Според военните специалисти на времето си, армията ни е сред най-добре подготвените и боеспособни в Европа. И без съмнение, това се дължи на българските офицери и войници и на един голям българин, който още приживе завоюва уважението и почета на своите съвременици. И не без основание е наричан патриарх на българската войска. Даниил Николаев е роден и израсъл далеч от Пороба на България. В град Болград в Русия, в род на бежанци, напуснали родината заради турските зверства след руско-турската война 1826-1829 година. Неговото здраво българско семейство нито за момент не забравя корена си и възпитава в същата любов и сина си Данаил. Любов към отечеството България. Родолюбие, което и ще стане основа на целия му живот и ще го държи във всяко негово действие за напред. Младият българин завършва българското училище в Болград. Знаейки, че ще отдаде живота си за поробената родина, избира и професията си – военно дело, като изцяло се отдава на изучаването на военното учение. Записва се в Одеското военно училище и бива зачислен към 54-ти Мински полк. Даниил Николаев живо се интересува от национално-освободителното движение в България. Възхищава се на апостолите, които обикалят страната, за да организират народа за бунт и всенародно въстание. През 1876-та, заедно с няколко другари, се явяват лично пред Христо Ботев и настояват да постъпят в четата му, но той ги отклонява. Вие, господа, сте нужди на България. В непродължително време освобождението ще дойде. Кой тогава ще ръководи нейните съдбини? Първата възможност се появява при избухването на войната между Сърбия и Турция през 1876 година. Тогава 24-годишният Данаил Николаев, надявайки се, че войната ще се прехвърли в България, подава молба за уволнение от руска военна служба и заминава в Сърбия като доброволец да се бие на страната на сърбите срещу турците. Виждайки благородната цел на българина, руското командване дори не го уволнява, го пуска в отпуск. В Сърбия той веднага се присъединява към хилядите български доброволци, сред които Панайот Хитов, Филип Тотио и Илю Войвода. Още на 1 август той, командвани от него 500 българи, нападат и разбиват настъпващата турска войска. По време на цялата война българските четници се сражават изключително храбро, като при поражението на сърбите в битката при Джунис, единствено те и руските доброволци запазват хладнокръвие и пълен боен ред и прикриват отстъплението на сръбската войска. Заради проявеното мъжество и решителност, сръбският княз награждава Данаил Николаев със сребърен медал за храброст. Въпреки това обаче разочарованието у него и останалите българи е голямо, тъй като войната завършва без какъвто и да е резултат по отношение на България. Но не всичко е било напразно. Виждайки качествата и ентусиазма на младите българи и с оглед приближаващата нова руско-турска война, в руската армия възниква идеята за създаване на първата българска войскова част. На 31 март 1877 година в Кишинев генерал Столетов полага основите на българското опълчение. Там се събират първите 700 доброволци, като постоянно идват нови и нови от Сърбия, Румъния, Бесарабия. Тези прокудани от родината българи са готови да се бият до смърт за свободата на България. Един от първите записани е младият подпоручик Данаил Николаев. Именно пред българските опълченци в Кишинев на 12 април идва руският цар Александър II, за да прочете манифеста за обявяване на руско-турската освободителна война. Радостта и ентусиазма са неописуеми. Този път целта на войната е ясна. Свобода за родината. Свобода за България. Неописуемо е вълнението на младия българин, когато на 21 юни 1877 година преминава Дунава и за първи път в живота си стъпва на българска земя. Той и всички опълченци при слизането на българския бряг падат на колене и целуват свещената земя на майка България.
Те идват за да я освободят от мръсните лапи на тиранина. Нещо, за което Николаев се е подготвил през целия си живот. По време на войната той и командваната от него четвърта рота от българското опълчение се сражават при защитата на Стара Загора, където нанасят сериозни поражения на турската армия, но поради огромното численно превъзходство 10 към 1 в полза на противника отстъпват със сражения, поддържайки пълен боен ред. Турците, бесни от големите си загуби и сериозния отпор, който им дават смятаните от тях зароби, овладявайки Стара Загора, си отмъщават, като извършват нечувани зверства, избиват и поробват цялото население. От 25-хилядния български град 15 000 човека биват избити, а 10 000 са отвлечени в робство. Когато Данаил Николаев научава за зверствата, е потресен. Той и българските опълченци са решени да не отстъпват и педя българска земя на тиранина. Те заемат позиции при Шипшевския проход и чакат преследващите ги турски пълчища. Сюлейман Паша, унизен при Стара Загора, търси реванш. Същевременно целта му е да премине през Шипшевския проход в Северна България, където да се съедини с голямата армия на Осман Паша в Плевен. Това на практика ще означава край на войната и победа за Турция. Навръх Шипка Малки, 7000 българо-руски отряд има задача да спре настъпващата 35 000 турска армия. Главнокомандващият генерал Столетов праща следната телеграма. Донасям безпогрешно, че целият корпус на Сюлейман Паша, който виждаме като на длан, се развръща срещу нас на 8 версти от Шипка. Силите на неприятеля са грамадни. Говоря това без преувеличение. Ще се защитаваме до крайност, но подкрепления са крайно необходими. Ротата на Данаил Николаев отбранява стратегическата височина Орлово гнездо. И наред атака след атака, турските пълчища настъпват. Опълченците се сражават буквално по смърт. Водата и амунициите сдържват. Започват да се бият с камъни, дърва и всичко, което им попадне в ръцете. След 3-дневни непрестанни турски атаки, твърд опълченски отпор, проходът и войната са спасени. Сюлейман Паша в донесение до главната квартира заключава: никога не се е виждало такова жестоко и кърваво сражение. Оценявайки бойните качества, проявени на 23 август от българското опълчение, неговия командир генерал-майор Николай Столетов в телеграма до началника на полевия щаб заявява: що се отнася до българите, то не ще се оплашат дори ако ги изразходваме до последния човек. След няколко дни настоява да се наградят, както е установено за частите от войските на нашата армия. Данаил Николаев е повишен в чин поручик. През същата зима, януари 1878 година, Николаев участва в решителната битка срещу Централната турска армия при Шейново. Победата в тази битка означава край на войната и откриване на пътя на руските войски към Цариград. На фронтовата линия от голяма важност е овладяването на стратегически турски редут, от който турците поддържат защитата си. Тогава младият поручик Данаил Николаев показва храброст, граничеща с безразсъдство, и под дъжд от куршуми атакува турската позиция, щикова атака на нож.
Около редута боят достига своята кулминация, като купчини от човешки тела преграждат пътя на атакуващите. Небето не се вижда от облаците барутен дим. Турците притиснати се бият отчаяно. Въпреки че самият Николаев е ранен, той все пак успява да овладее позицията и по този начин решава изхода на битката. За своята смела постъпка поручик Данил Николаев е награден с високият руски орден за храброст Свети Георги четвърта степен. А местните хора кръщават могилата на негово име – Дончова могила. След войната Данил Николаев започва служба в източно-румелийската милиция. От самото начало на службата му се прочува за следната постъпка. Съгласно клаузите на Берлинския договор, Източна Румелия е провинция на Османската империя и управителят се назначава от нея. При посрещането на изпратения от турците за управител Алеко Богориди, за населението е важно да види дали той ще се появи с калпак, символ на българския дух, или с фес, като турски валия. Поручик Николаев е там, като представител на милицията, се заканва демонстративно пред всички. На човек с фес аз няма да рапортирам. Богориди, разбирайки с какъв човек ще се сблъска, сваля феса, слага калпак и е посрещнат с ура. Данил Николаев пише в спомените си: Сен-Стефанският договор от 3 март създаде една велика България, в границите на която българското племе видя осъществени своите вежделени купнежи за свобода и независимост. За наше злощастие обаче тая велика радост не бе задълго. Зла съдба и коварни народи наскоро разкъсаха хубавата снага на майка България на 5 части с прочутия Берлински договор от юли 1878 година. От тях само Северна България има щастие да бъде напълно освободена и независима. А Южна България бе оставена турска автономна област под владичеството на султана, комуто се даваше право да държи турски гарнизон на Балканите. За да не се допусне в областта турски гарнизон, Николаев заобикаля забраните, наложени от Берлинския договор, и се залавя да създаде така наречените гимнастически дружества – доброволци, обучавани да воюват с оръжие. През пролетта на 1879 година, независимо от милицията и жандармерията, Източна Румелия разполага вече и с десетки хиляди въоръжени гимнастици. Благодарение на усилията на поручик Николаев и на всички негови съратници, в Южна България не са допуснати турски гарнизони, а това прави възможно съединението по-късно. Данил Николаев пише още в спомените си: разкъсването на снагата на майка България на първо време огорчи дълбоко душата на всички истински родолюбиви българи. Пред свършения факт временно всички преклонихме глави, но при още по-дълбоко пламенно вътрешно желание час по-скоро да освободим Южна България от султанската власт. Под владичеството на тия патриотични чувства и пориви, още от първите дни на създаването на автономната област Източна Румелия, се зароди идеята за бъдещето съединение на Северна и Южна България. В това време пишещият настоящите редове бях дружинен командир на 2-ра Пловдивска дружина. Идва при мен най-напред майор Паница, а по-късно доктор Георги Странски, които ми обясниха, че големи съдбоносни събития не могат да имат успех, ако нямат подкрепата на военните. Поискаха моето съдействие да взема участие в свалянето на правителството на областта и детронирането на генерал-губернатора Гаврил Кръстевич. На това им искане аз заявих, че не мога да подкрепя една подобна акция, която има за цел само да свали правителството, но че съм готов да способствам всички мои сили за изпълнението на един по-възвишен и патриотичен идеал. Премахването на правителството на Източна Румелия и свалянето на генерал-губернатора с провъзгласяване съединението на Южна България с Северна. Добавих им, че за подобна акция потребно е да се приготви един добре обмислен план на действие от един комитет, като временно трябва да се мирува и колкото е възможно по-малко да се манифестира това, което има да се върши. Заявих им, че взимам акт от молбата им и ще направя всичко зависещо от мене като българин, патриот и военачалник в зависимост от събитията и обстоятелствата, за да осигуря изхода и сполуката на един такъв велик национален акт. За сигурността на делото ми липсваха сведения от провинцията, каквито нямаше и в тайния комитет за съединението. За тая цел аз лично и тайно по свой начин изпратих капитан Стефов, мой доверен човек, да обиколи гарнизоните от мое име, да узнае духа и настроението за предстоящата велика акция. Докладът на капитан Стефов бе насърчителен. Провинцията била готова и чака първия зов, за да изпълни своя патриотичен дълг. Друго едно важно събитие иде да посочи Божия пръст в делото на съединението. Ежегодно край град Пловдив се събираше сборен лагер на милицията и за началник на лагера, със заповед от началника на милицията се назначаваше един от старшите офицери. Нея 1885 година се падна щастието и моя ред да бъда назначен за началник на лагера, а следователно и началник на всички войскови части, събрани в сборния лагер. Това ми качество обезпечи половината от успеха на съединението.
На 25 август получих нареждане като командващ отряда да дам заповед до всички войскови части да бъдат готови по местата си. Съгласно плана за маневрите, начален ден за почването на които се фиксираше датата 6 септември 1885 година. Ето по какъв начин се определи датата на съединението от самите обстоятелства. Настъпи съдбоносната нощ на 5 срещу 6 септември. Събрах всички офицери в лагера и им съобщих предстоящото събитие с заповед да бъдат истински патриоти и изпълнят до край своя войнишки дълг при всички евентуалности, които могат да се случат. Всички с радост посрещнаха съдбоносния акт и останаха цялата нощ в частите си. Точно в 4 часа сутринта на 6 септември заповядах да бият тревога в сборния лагер. Всички части се построиха в най-голям порядък, точност и бързина. Всички началстващи лица са по местата си. Поздравих ги и грамогласно им известих, че те по Божие провидение като български войници са повикани да извършат велики патриотичен акт – съединението на Южна с Северна България. Това съобщение се посрещна с възторг и небивало въодушевление от всички войскови чинове. Под владичеството на патриотически подеми и изблика на войнишки чувства, аз поведох смело войсковите части за град Пловдив. Съмваше се вече, когато аз начело на войниците влезнах в Пловдив и лично разпоредих да се обкръжи конака, резиденцията на генерал-губернатора. В този момент ми се донесе, че се е появил подполковник Чичагов, руски военен аташе в Пловдив и се отправил към охраната. Аз веднага пристигнах при него и той се обърна към мене с думите: «Майор, това не е волята на царя». Аз го пресякох и му отговорих нервно: «Подполковник, пред фронта на наредените революционни войски вие не можете да ми говорите с този език», и го помолих да си отиде у дома. Той схвана положението и изпълни моето искане. Заповядах веднага да се вземат мерки и да се публикува манифест към българския народ, с който да му се извести великият акт на съединението, като същевременно се избере привременното правителство. От конака разпоредих войските да идат по местата си, аз се отправих към градския съвет, където се пристъпи към избор на временно правителство и се избра за председател доктор Чумаков, но той се отказа и вместо него се избра доктор Странски. Получих покана да ида в руското консулство. Там ме посрещна управляващият консулството Егелштром и подполковник Чичагов. Те ме поздравиха най-сърдечно с успеха на делото, видимо бяха много доволни за станалото. Тук написах депеша до княз Александър Батенберг, с която, като му съобщавах извършения патриотичен акт на съединението, молех го да дойде веднага в Южна България и да поеме святото дело под своята десница. Получих бърз отговор, че князът тръгва през Балкана за Пловдив и до неговото пристигане да продължавам успешното командване на войските. Още същия ден временното правителство по мое нареждане обяви обща мобилизация на всички от 18 до 55 години в цялата област. До вечерта на първия ден на съединението се получиха депеши от цяла България за възторга и въодушевлението, с които се посрещна великият акт на съединението. На следващия ден майор Николаев е назначен от временното правителство като главнокомандващ на всички войски в Южна България. Княз Александър Батенберг го произвежда в чин подполковник и като най-боевия и опитен български офицер го назначава за командир на източния корпус. При обявяването на съединението естественото противодействие се очаква от страна на Турция и затова всички войски от двете страни на Балкана се насочват към турската граница. Обаче вместо Турция, на 2 ноември 1885 година война на България обявява доволната от съединението Сърбия, претендирайки за цялата територия на запад от река Искър. След внезапния развой на събитията, подполковник Николаев започва бързо прехвърляне на поверените му части от източния на западния фронт. От изключителна важност е да организира по най-бързия начин придвижването на южнобългарските войски от турската към сръбската граница. Николаев прави нещо невиждано в световната военна история. Предислоцира цялата военна мощ на княжеството от южната граница до западната само за две денонощия. При пристигането му в София веднага е назначен от княз Батенберг за командващ западния корпус. След разгрома на сръбските войски при Сливница, сърбите с парламентьор предлагат мир, но Даниил Николаев е категоричен, че не може да има какъвто и да е мир, както и преговори, преди сръбският агресор да бъде изтласкан от пределите на България. Той не приема предложението и командва контрнастъпление към вътрешността на Сърбия, овладява град Пирот и едва след това преговорите могат да започнат.
За проявена храброст и за бойно отличие, Даниил Николаев е повишен в чин и става първият полковник от българската армия, удостоен и с орден за храброст втора степен. След войната се отдава изцяло на строителството на българската армия. През 1887 година е назначен за военен съветник на княз Фердинанд. През 1891 е повишен в звание генерал-майор. През 1897 година е назначен за инспектор на пехотата. През 1900 е повишен в звание генерал-лейтенант. През 1907 година генерал-лейтенант Николаев става министър на войната и ръководи подготовката на армията за предстоящите войни за национално обединение. През 1908 година на 22 септември Николаев е сред участниците в обявяването на независимостта на царство България. През 1909 година за големите си заслуги е повишен в чин и става първият българин генерал от пехотата, най-високият чин в армията. Когато през 1911 година на 59 годишна възраст минава в запас, българският цар Фердинанд му отправя следното съобщение. Драги ми генерал Даниил Николаев, бидейки убеден във вашата любов към военното дело, във вашият патриотизъм и във вашето стремление за услужване на истинските интереси на отечеството и на армията, аз ви поверих преди 4 години без никакво колебание важният пост министър на войната. Показаното от вас преди този 4 годишен период на уморна дейност не малко допринесе за развитието на нашите въоръжени сили и за благоустройството на моята предана армия. Сега, като се разделяме с вас, считам за приятен дълг да ви изкажа моята сърдечна благодарност за вашето чрезвичайно трудолюбие при изпълнение на поверената ви задача. Като запазвам бележит спомен от вашето сътрудничество, оставам вам винаги благосклонен. Фердинанд. Генерал Николаев се ползва с огромен авторитет сред обществото. Той е образец и пример за целия български военен и държавен елит. Не случайно през 1937 година цар Борис III избира именно него за кръстник на първородния си син и престолонаследник княз Симеон. Даниил Николаев има главната роля във важни събития, очертали пътя на младата българска държава. Руско-турската освободителна война, сръбско-българската война, съединението и обявяването на независимостта на България. Воден от възпитаната в него любов към отечеството майка България и отдаден на патриотичен си дълг, той с неотклонима последователност успява да изгради от младата и неопитна българска армия високо ефективна военна машина, която мачка всичко по пътя си. Военна машина, която във войните за национално обединение 1912-1918 смаза всички вражески армии на всички велики сили и на всички съседи. Военна машина, за която английският вестник Таймс ще напише: роди се нова велика сила, която великите сили не са в състояние да обуздаят. За своя изключителен принос в развитието на българската войска, Даниил Николаев заслужено носи званието патриарх на българската армия. Генерал Николаев умира през 1942 година на преклонна възраст. Награден е всички възможни отличия. Орден за храброст втора и трета степен втори клас. Велик кръст на ордена Свети Александър с брилянти и първа степен на същия орден. Златен орден и медал за заслуга. Орден Свети Свети равноапостоли Кирил и Методий. Руски орден Георгиевски кръст за храброст четвърта степен. Руски орден Света Ана трета степен с мечове и бант. Сръбски орден Бял орел първа степен. Сръбски медал за храброст. Черногорски орден Данил първа степен. Румънски орден Румънска звезда с меч. Персийски орден Лъв и Слънце първа степен.
Ебай!